Замислили ли сте се колко често караме децата ни да се чувстват отговорни за това как ние се чувстваме, заради нашите емоции? Например, когато им казваме: ако не си изядеш храната, много ще ме разочароваш. Или ако не се справиш на теста си днес, ще бъда много разочарована от теб. Подобни изкази карат децата да се чувстват отговорни за нашите чувства и за нашите емоции. И това създава в бъдеще едни емоционално нестабилни хора, които израстват по начин, по който държат другите отговорни за техните постъпки и действия. Затова, скъпи родители, ви призовавам, нека не прехвърляме отговорността за нашите чувства и емоции нито към децата ни, нито към околните, защото никой абсолютно не е отговорен за нашите лични чувства и емоции. Само ние сме отговорни за тях. Затова нека да се опитаме да не прехвърляме тежестта и отговорността за нашите чувства и емоции върху нашите деца, нито към околните. Така ще им помогнем да израснат стабилни и уравновесени личности.